Но говорейки за изискванията на ДПС, нека да кажем някои думи за тези области. Почваме по темата по областните управители по искане от ДПС. Показвам ви, дами и господа, какво казва Лютви Местан отново. Председател на ДПС Лютви Местан. Ние очакваме да чуем проекта на този мандатоносител за това как виждат управлението на страната. А ако те предложат на ДПС класически тип коалиция, при която се договарят властови позиции, нас тази игра ни няма. Лютви Местан, 14 май. Вижте, месец по-късно Йордан Цонев, той е зампредседател. Единият шеф на ДПС, другия замшеф. Този на парламентарната група на ДПС. Ние се съгласяваме в Кърджали, където имаме пълен превес, да не от ДПС, говорят за областите управи. В Шумен да не от ДПС, в Търговище да не от ДПС. Добре, ами къде да ги сложим тези 7 областни? Къде? Как да няма наши управители? Хората за какво са гласували за нас? Нали пропорционално са ни пратили в парламент? Бити ви 18-ти. Дами и господа, разликата между двете изказвания, надявам се, че ги виждате. Единият казва, че няма квоти и битка за вас, другия директно говори за една четвърта от управите. 7 от 28. Къде да ги сложат техните 7? Те си имат квота, просто трябва да я разпръснат из държавата. Някъде да ги назначат. Едни от най-родливите черти, едни от най-грозните характеристики на тройната коалиция почват да избиват и в тази тройна коалиция. Но за да разберем пропорционалното разпределение, за което говори господин Йордан Цонев, нека да ви припомня гласовете на ДПС за парламентарните избори 12 май тази година. Общо 400 000 и 466 гласа. От тях 54 353 в чужбина, от които 51 000 в Турция, това го знаете. Гласовете на ДПС в Република България са 346, нямате 350 000. Което е равно на 9%, 10% да кажем, от гласувалите и на 5% от всички избиратели. Ами господа, когато говорим за пропорционално представителство, няма как с 5% от всички избиратели и с 10% от гласувалите да управляваш една четвърта от областните, половината от службите, да имаш замминистри навсякъде. Това, което дразни хората, е именно непропорционалното представителство на ДПС във властта. Няма такова влияние, че да имат такова управление. Не са толкова хората в България, които искат да ги управлява ДПС. И извиването на ръцете, пак казвам, на премиера, защото това е вече публична тайна. Аз мисля, че никой не се заблуждава в родината какво се случва в този кабинет. Мисля, че всички са наясно. Според мен ще изиграе много лоша шега и на ДПС, и на БСП, и на самия министър-председател Орешарски. Още една тема, която е актуална от седмицата, това е темата за изборния кодекс. Нека да започнем сега.